Добре дошъл, казвам сега, на бившият заместник министър на енергетиката Пламен Данаилов. Как ви се... Добър ден и благодаря за поканата. Как ви се струва предложението? Колко средства може да се съберат в хазната? И как могат да се разпределят? Наистина ли можем да компенсираме тази разлика от левче, която се оказва надписана за нашите горива? Ами, ако става въпрос за нефтената рафинерия, нищо не може да се събере оттам. Нека да го кажем ясно. През 2020 година Лукойл Нефтохим смени начина си на работа с влизащия от 1 януари 2021 година, като започва да работи на ишлеме. Тоест, Лукойл Нефтохим вече нито купува петрол, нито продава петролни продукти, а работи на ишлеме, като продава на Лукойл Бенелюкс Нидерландия готовата продукция. И сега това са публично известни факти. Всеки, който има интернет, може да го провери. В сайта на агенция по вписванията е качено това. Тоест, и отделно там пише, че дружеството работи по начина себестойност плюс. Тоест, никаква свръхпечалба няма да генерира, която да бъде облагана. Ако някой си е правил такива планове, объркал се. Тоест, тези 33%, които се дебатират, не могат да бъдат събрани. Не могат да бъдат събрани от тази компания. Второ, нека да стане много ясно и важно нещо, да го вържа към предходната тема, която говорихте. България е един от най-големите износители на петрол, т.е. на готови преработени продукти, дизел и бензин за Украина през 2022. През 2021 ние сме изнесли за 1,5 милиона лева готови такива продукти за Украина. С тази година ще мине милиард износ. Тоест, очевидно, ние подпомагаме и по този начин украинската армия, защото нямаме съмнение за какво се изнасят тези преработени нефтени продукти. Безспорно се изнасят, за да се подпомагат армия. Тоест, ние ще обложим и това ли? И нека нещо друго да стане ясно. Всички видове данъци най-накрая се плащат само от хората. Никой друг не плаща данъци. Фирмите служат един вид като посредници между държавата и хората. Те събират тези данъци и ги внасят в държавата. В пълната си себестойност всеки един нормален частен субект се стреми да калкулира всичко това, включително и данъците, и тогава да ти продаде продукта. Когато той продаде този продукт и е на печалба, той е успял да прехвърли всички данъци. Искате да кажете, че ако се обложи това, което се нарича свръхпечалба с 33%, де-факто цената няма да спадне, а ще се повиши. И сега... Защото идеята на тези 33% е да се разпредели и да не бъде 25 стотинки на литър, а да бъде лев на литър, нали така? Да, и това няма как да стане. Както изяснихме, най-малкото заради сменения начин на работа. Но България поиска дерогация за петрола, за руския петрол, във времето, в което вие бяхте в правителството, бяхте заместник министър. Даже казахме, че ако не получим тази дерогация, това изключение до края на тази година, ще наложим вето на това решение. Така беше, да. Това беше и позицията на министър-председателя. Така, сега обаче бившия енергиен министър Делян Добрев казва, че след като сме позволили най-вероятно чрез тази дерогация на Лукойл Нефтохим Бургас и на Литаско да продължат да обработват руски нефт и да генерират печалба от 3,5 милиарда само за вътрешния пазар, е редно да се обложи тази свръхпечалба. Сега пък казвам, господин Добрев, нека да хване да ги проверите. Нито Литаско, нито Лукойл Нефтохим участват по някакъв... това, което казах. Фирмата, която работи на ишлеме, се казва Лукойл Бенелюкс BV Нидерландия. Извинявайте, просто рефлекс Нидерландия, да. Това е фирмата. Тогава, защо поискахме дерогация? Печалбата, която за 2021 е реализирал при сменения начин на работа при себестойност плюс Лукойл Нефтохим е 60 милиона лева. Това е цялата. Това е печалбата. Сега, може би през 2022 ще е малко повече, не знам, но те работят на ишлеме. Те обработват и предоставят услуга. Те нито купуват суров петрол,
нито продават готова продукция, предоставят услуга и фирмата, на която предоставят услуга, нито се казва Литаско. Литаско е, да, мажоритарен собственик на рафинерията в Бургас. Но те са само собственик. Добре, всъщност ние поискахме тази дерогация, която ни беше разрешена от Еврокомисията, а същевременно вие заявихте тогава в нашето студио, че правите проверка дали Нефтохим наистина не може да пренастрои мощностите си към друг вид петрол, освен руския. Нали така? Да. Какво показа по тази принцип, проверка? Може да пренастрои мощностите си. Най-вероятно, докато, нали, въпросът е какъв петрол ще получава и с какво химически съотношение вътре на различните продукти, които са в микса, различните видове петрол, които са в микса, за да постигне максимален коефициент на полезно действие рафинерията. Но другия голям проблем е къде ще го получава този суров петрол. Защото такъв суров петрол може да бъде доставен, когато не е руски, с големи танкери. Тези големи танкери не могат да костират и да разтоварват на пристанището в Бургас. Най-близкото такова пристанище е в Румъния на Констанца или Александрополис в Гърция. И оттам ще трябва да бъде пренасен. Или другия вариант е държавата да инвестира в разширяване възможностите на пристанище Бургас да приема такива танки. И все още има време, защото все пак 2 години не са, нали, почти не е минало нищо от този период. Или това ще доведе до оскъпяване отново на цената на горивата в България. Така че аз съм скептичен относно тези мерки. Никога държавата, когато се опитвала чрез административни мерки да регулира цена, не е довело до нещо добро. Не говоря за България. В световен мащаб. Но ето сега, като говорим за облагане на свръхпечалбите на енергийните дружества, всъщност това е дебат в цяла Европа. Европейския съюз дебатира и взима такива решения. Изчислението е, че 140 милиарда евро ще бъдат генерирани по този начин, които ще се разпределят пак по същия начин. Към домакинствата, към нуждаещите се, може би към бизнеса. В България ние предоставяме, може би, като такива компенсации, помощи най-голямото в целия Европейски съюз, съотнесено към мащабите на нашата икономика. Не, но аз казвам, че дебата за свръхпечалбите не е на енергийните дружества, не е само в България. Термина не е свръхпечалба, а термина е допълнителните приходи. По-големите приходи. Тоест, те се изземват част от приходите. Никой не говори за печалби, а за приходите. Да, това е така и става въпрос за енергията. Но ние тук в България сме доста по-напред от това, което се прави в Европа, в целия Европейски съюз. Там се говори за изземване над 180 евро на приходите. Мегават на мегават час. Сега, в България цената за нас, за битовите потребители, т.е. за всяко едно физическо лице, аз, вие, всички тук в студиото, като физически лица, плащаме 40 евро на мегават час електроенергия. 180 евро, 40. Това е за физическите лица. С решението, което беше взето от 1 юли небитовите потребители, т.е. всички фирми плащат максимум 125 евро на мегават час. А новото предложение, което е микро-малки и средни фирми да продължат да плащат 125 евро на мегават час, а големите фирми да плащат 100 евро на мегават час. Това е предложението, което днес е председателят на енергийната комисия, господин Добрев. Т.е. да допълнително ще се така облагодетелстват големите фирми, като ще плащат още по-ниска цена на електроенергията. И всичко това води, че България до тук е раздала малко над 5 милиарда лева компенсация заради високата цена на електроенергията на небитовите. Ако сложим компенсацията и на битовите потребители, плюс, ако си спомняте, НЕК, Националната електрическа компания, преведе към Министерство на финансите 1,2 милиарда лева, то ние със сигурност може да гоним близо 10 милиарда лева раздадени
компенсации заради високи цени на електроенергията през 2022 година. И всичко това само от енергийните дружества, които се управляват в системата на Министерство на енергетиката. Тоест ние сме много по-напред от това, което се прави в Европейския съюз. Добре, в заключение? В заключение, аз съм скептичен относно това, което се планира за цената на бензина и дизела и че това няма да доведе, но от друга страна съм сигурен, че при добра работа на енергийните дружества в системата на Министерство на енергетика, те ще продължат да поддържат тази ниска цена, която всички ние плащаме и като частни потребители, като хора, и бизнесът като за производство. И последно да ви попитам, цената на газа за ноември падна с 47% след търговете, които обяви Булгаргаз. Каква зима ни очаква? Лека ли ще бъде тази зима? Ами, по принцип газ ще има. Нали, това съмнение, както аз винаги съм твърдял, че така газ ще има и ние, освен ако не се случи някакъв невероятен катаклизъм. Цената е толкова ниска поради ред причини. И топлото време има значение, и това, че България започна да получава цялото количество от азерския газ, който формулата му на ценообразуване е, в момента е много, много изгодна. И отделно важно е обаче да се подсигури от тук нататък, освен азерския газ, който е една трета от потреблението на България горе-долу осигурява, другите две трети на каква цена, на какви дългосрочни договори ще бъдат осигурени, за да има прогнозируемо за бизнес. Цената на газа през зимата може би ще се повиши, защото количеството нагнетен газ в хранилището в Чирен беше извършено основно през месеците май, юни, юли и август, когато цената беше значително по-висока. Тоест, влизайки те в Мекса, може да доведе до повишение. Но 2023 ще бъде сравнително трудна за доставка на газ. Такова предупреждение направи и шефът на Международната агенция по енергетика към Европа. Предупреди Европа да започне да мисли как да достави газ през 2023 година по дългосрочни договори и да търси решение да спестява от консумация на природен газ. Добре, благодаря ви много. Пламен Данаилов в студиото на предаването Брюксел 1.